Проект по-добре свързани вторични и третични точки в главната и широко обхватната мрежа на път ТЕНТИ чрез общи мерки в трансграничния регион се финансира по програма Интерег 5А Румъния България 2014-2020 година. Стойността на проекта е близо 4 милиона 770 хиляди евро, като 85% от финансирането е от Европейския съюз. Проектът е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма за трансгранично сътрудничество България-Румъния 2014-2020, като източника за финансиране е Интерег България-Румъния 2014-2020, приоритет на ОС 1, добре свързан регион, специфична цел 1, подобряване на процеса за планиране, развитие и координиране на трансграничните транспортни системи и осигуряване на по-добри връзки към транспортните мрежи ТЕНТИ. 13% е съфинансирането от държавните бюджети на Румъния и България. 2% пък е размерът на собствения принос на партньорите по проекта. Бенефициентите по проекта са Велико Търново, които са водещ бенефициент и водещ партньор, община Калафат, Румъния, Сдружение Бъдеще днес и малка част община Ружинци. Основната цел на проекта е да се подобри проводимостта на паневропейските транспортни коридори номер 4, номер 7 и номер 9. Като тук е място да кажем, че номер 4 и номер 7 са в нашия регион в област Видин, а номер 9 там граничи с номер 8 в регион Велико Търново. Проектът преследва няколко специфични цели, а именно подобряване на условия на движение, безопасността, проводимостта между вторичните и третичните връзки и основната ТЕНТИ инфраструктура в трансгранична зона чрез модернизиране на 6,614 км местни регионални пътища с трансгранично значение, които пряко свързват вторични и третични връзки от двете страни на река Дунав към основната ТЕНТИ инфраструктура. Координиране на механизмите за преодоляване на нови съвместни предизвикателства, произтичащи от функционирането на основната ТЕНТИ инфраструктура по паневропейските коридори тук 4, 8 и 9. Сред целевите групи по проекта са представители на превозвачите с вътрешни и международни дестинации, представители на бизнеса, населението на областите Велико Търново и Калафат, доставчици на обществени услуги, неправителствени организации, национални и регионални власти. Една от основните дейности по проекта е рехабилитация и реконструкция на улична мрежа в град Велико Търново. Очакваните индикатори за постигане за резултати от програмата са обща дължина на реконструирани или модернизирани пътища, общо 6,614 км, като 6,97 км са в България и 514 метра са в Румъния. Цялата тази инфраструктура представлява близо 30% от общия показател за продукта на програмата. Тук попадат и три съвместни механизма с оглед улесняване на свързването на вторични и третични точки към основна ТЕНТИ инфраструктура и подобряване на достъпността и транспортните условия. Задоволство от съвместното участие по проекта изказа и кметът на румънската община Калафат Дорел Митолецо. С всяка следваща стъпка искаме да бъдем по-ефективни и ефикасни. Двете държави, които малко ни неглижира Европейския съюз, обаче ни смятат за братски народи, започваме да работим много добре съвместно. Европейските фондове трябва да ги оползотворяваме заедно, за да бъдем в по-силна позиция. Това ли беше първият проект по трансгранично сътрудничество, и първият, в който ние наистина заедно с община Търново печелиме съвместен проект, който показва, че партньорството между големите и малките общини трябва да бъде водещо, както и с вас, колегите от Румъния, защото ние сме, както казахте, огледални не само като проекти, но и като отношение, но и като така, би казал, среда за живеене. Така че добре би било да се развиваме заедно и да не бъдем най-слабът област в България, а напротив да станем една от най-силните. Проектът се изпълнява в рамките на 3 години, като крайната дата за реализиране на дейностите е 9 декември 2022.